Здравейте хора, аз съм Алес Мастър. Днес излезе едно много хубаво покритие. Това човека! Вижте какви гуми има, направо няма повярваш. Погледни. Щупила. Направо няма повярваш. Виждате ли? Това не е всичко. Погледнете. От 7341 хора, това е направо чудесно! И погледнете, отбици беги! Това не е поставя, а погледнете си, хора, по-големи като картофи! Направо елегантни, а погледнете какви фарове! Вижте ли хора, виждате ли? Направо няма повярваш, има и защита, няма повярваш! Ой! И я казваш, това може ли? И ето, погледнете какви седалки има. Няма да повярваш. Тук е паяка. Виждате ли? Вижте колко е. Тук е някакъв паяк. Да, и вижте, и на всичкото отгоре, има казанче. Тук може да изходите, когато ви са пикай. И може, и когато искате да включите, пъхате ключа, почвате да го ебете. Почвате ли? Това ще го изрежем. Почвате да дърпате нагоре и не можете. Взимате малкия пръст и попутате нагоре и ги отваряте. Той свърча като птица. Ще свърча като птица, нали? И сега ще ви кажа. Вижте колко е яко. Не бе! Вижте колко е яко. Вижте колко е яко. Направо не вярваш. И това, и пише нотка, и развалена пачка, направо няма повярваш. Направо няма повярваш, бе. Ай, чао.